Уважаеми гости, добър вечер и добре дошли на 85-та поред изложба в Галерия Ларго. Честит празник на всички! Днес е един много хубав български празник, Денят на будителите. И смятам, че в тази зала в момента има само будители. Благодаря на всички, че уважихте нашата изложба. И искам да ви представя за първи път в Галерия Варна, в Галерия Ларго, но не за първи път във Варна, един търновски автор от града на болярите, Стефан Георгиев. Тази година това е вече третата му самостоятелна изява, нали така? Да. За тази година. А защо се случва това? Сега ще ви разкажа. Стефан всъщност роден в града на болярите, завършил в Казанлък в художественото училище, след това в Търновския университет е учил живопис и в един момент живота го отвява в Гърция, в нашата южна съседка. От 12 години той живее и работи в Гърция и от една година се е завърнал в България, затова и се появява и с такава силна изложбена програма в тази 2013 година. Което за нас е една истинска радост, едно прекрасно преживяване, тъй като откриваме, аз специално открих за себе си, а предполагам, че и всички вие тази вечер, откриваме един на практика за нас нов, непознат, но изключително вълнуващ автор, който изведнъж ни открива един нов поглед към нещата от живота, един нов поглед към света на живописта, защото все пак тези 12 години в нашата южна съседка, като че ли са, може би, капнали няколко капки южна кръв в кръвта на Стефан и може би са малко попроменили до някъде неговия светоглед, колорит, в резултат на което, ето тази вечер, вие виждате една слънчева, една южна, една страстна, една гореща изложба, пълна с красота, пълна с изключителен колорит и пълна с такива сакрални елементи, които са наистина характерни, като че ли малко за по-южните територии. Което не пречи, въпреки този южен полъх и въпреки тези елементи, които той е използвал от гръцката митология, все пак да има и изцяло общочовешко звучение изложбата, тъй като откриваме и двойката, която, любовната двойка, която се обича е прегърната в страст. Откриваме и много натюрморти, които винаги са една любима тема на художниците. Откриваме, между другото, и много закачки и намигвания от Стефан към аудиторията и към публиката, която ще оцени неговите работи в няколко картини, които са Кръстени, Добра слука, Черната овца, Лидер, ето тази зад мен, която е с копката. И това са едни намигвания към нас с това, че художник иска да ни покаже, че да ни напомни, да ни подскаже, че не трябва винаги да сме твърде сериозни. Не трябва винаги да се вземаме много на сериозно, трябва да бъдем по-широко скроени, да не се страхуваме да бъдем черната овца, която винаги тръгва срещу течението, да не разчитаме само на това, че винаги ще бъдем качени като и лидери на 50-тала, защото този 50-тал може да се окаже нещо паятно, което ще ни подхлъзне и всичките тия край нас са случайни риби, а може би някакво стадо всъщност могат да се окажат в пирани и да ни така схрускат. Така че тези закачки в картините на Стефан, честно казано, мен ме изненадаха и много ме впечатлиха, защото това са едни провокации към публиката, към ценителите и обикновено са неща, които не се правят толкова често и толкова лесно в живописта. Мисля, че един добър натюрморт, една прекрасна двойка, влюбена, може да се нарисува много по-лесно от един художник, отколкото такива картини, като ето, примерно тази симбиоза, тази картина, която е кръстена симбиоза, или този рак, който всъщност тя се казва симбиоза, тази се казва агресия. Тоест, това са едни работи, които са пълни с подтекст. Другото, което искам да ви обърна внимание, и всъщност, може би това е не по-малко достоинство на Стефановите работи, освен на брилянтните композиции, топлия, вълнуващо, колорит, интересните закачки. Другото, това са невероятната техника, която той използва в работата си.
невероятните колажи, които прави, което също е нещо много рядко срещано в живописта съвременната, поне тук в България, по простата причина, че това е много рисково и не на всеки се отдава. А Стефан е използвал в своите работи дантела, плат, той е използвал златен варак, той е използвал фолио сребърен, той е използвал различни пасти, той е използвал маслинови клонки, използвал листа от маслини, използвал невероятни елементи, които обаче толкова майсторски са вплетени в работите му, че всъщност изглежда, всяка една творба изглежда като едно цялото завършено произведение на изкуството и просто не може да бъде възприета като някакъв колаж, може да бъде възприета единствено като една високо майсторска работа, достойна да заеме място навсякъде и във всеки, нали, един, в съзето на всеки един ценител. И тези невероятни техники, които той използва, те не са само цел. Всъщност те са една медия, едно средство, чрез което той постига именно този ефект на цялостност на въздействието на своите работи. Защото аз няколко пъти тази вечер разказах на някои от вас, моите приятели, че вчера, докато с колежката редяхме изложбите, тя стоеше покачена високо на стълбата и чакаше аз да й подам картините. Аз бях хванала всяка една буквално от тези картини и бях забила в нос в нея, за да разглеждам как тия неща са постигнати, тоя невероятен ефект и тия чудеса, които Стефан е направил. Всяка една от картините на Стефан има страхотно въздействие отдалеч от дистанция. Но много рядко се случва това и тази същата картина, която изглежда прекрасно отдалеч и ефектна, да се приближи човек до нея и въпреки големината на платното, да открие стотици и хиляди древни детайли, които ще го закачат, ще го развълнуват, ще му трепнат сърцето и ще заинтригуват зрителя. Тоест много рядко се случва едно произведение да бъде достатъчно ефектно и отдалеч и отблизо. Естествено, техниката, смесената техника, която той използва, си е важна, но тя не е най-важното. Най-важното са посланията. И всъщност посланията са тези, които развълнуваха не само мен, а мисля, че ще развълнуват и много от посетителите на тази изложба. Те са и посланията са и тези, които развълнуваха ценителите, като тази вечер аз бях потресена и шокирана от факта, че България има бъдеще. Ние сме един щастлив народ. Ние сме едни богопомазани хора. Защото тази вечер, за първи път ми се случи, съм сигурна, че няма да е за последния, всъщност за втори път ми се случи, ценител, който откупува картина, да бъде всъщност един млад човек, млад освежо дете. Първият ни наш колекционер, който закупи на времето една картина, беше на 14 години, мисля, или по-малко, на 10, на 9, на 9, но тази вечер неговия рекорд беше бит, защото ние получихме уважение и ние получихме оценка от един млад ценител, който е на 8 години. Затова ви казвам, ние сме, българите сме. Аз настръхвам. Деня на будителите. Едно 8 годишно дете дойде и каза, аз искам да си купя картина. И естествено с помощта на майка му той си я купи. Кой може да си го представи това? Вие можете да си го представите, аз не можех. Просто бях толкова шокирана и развълнувана. Така че ви казвам, че няма да се загубим. Ние българите. След като има такива хора, след като има такова бъдеще на нацията, няма да се загубим българите. Та, тези послания на Стефан картините развълнуваха ето дори невръстните деца. Така какво да говорим за хората, които са по-възрастни. Дай Боже да има повече такива хора, които да открият топлината в тези прегръдки, картините среща. Едно и среща две. Да открият закачката в цер, черната овца в добрата слуга. Да открият любовта към женското тяло, към женската красота, която между другото Стефан съхранява в себе си от много години, още от така съвсем студентските си години той уважава тази тема и разработва тази тема и рисува страхотни голи тела и вие виждате тук зад мен от картините и тази работа, която се казва жега и от която наистина и на мъжете става топло, пък и може би на жените. И тази страхотна работа тук в първата, която се казва Утро,
която е класическата форма на етюд, който се рисува в университета, но тук е разработена с толкова детайли, че тя е превърната не в етюд, а в едно съвършенство. И тази работа, която естествено е трактовка на нашата любима извечна тема за раждането на Афродита, която изплува вълните с нейната свян чистота, с нейната нежност, с нейната ефирност и с едни вълни около нея, които обгръщат. Като че ли това е еманация на женската красота и това е нещо съвършено, което всяка една жена, която гледа тази картина, може да почувства един комплимент към себе си, защото това сме ние, жените, красиви, нежни, и това сме почути на един художник, което за нас е, бих казала, ласкателство. Благодаря още веднъж на всички вас, че са дошли. Искам да ви поканя всички. Стефан каза, че дори могат да се пипат картините. Искам да ви поканя всички да се приближите до всяка една от картините, да разгледате тия перфектни детайли, да видите как ще ви развълнуват, ще ви изненадат. И след това, разбира се, да разкажете за тази изложба, защото мисля, че много, много хора трябва да разберат за нея. Още веднъж благодаря и добре. Аз да кажа на здраве. Искам да кажа добре дошли на всички почитатели на изкуството. И всъщност това е. Не знам дали е завършила някъде ораторство и риторика, но беше много изчерпателно. Просто не стана гореща. Благодаря на всички за уважението. Благодаря ви още веднъж и здраве.